И здравейте, зрители, аз съм Venom 180, с мен е Липин 96, Сава Попов. Абонирайте се за канала, днес имаме Skywars. Чакай, че се виждам отдолу. Кажи нещо на зрители, аз съм Пешо, само да ви кажа. Имете се. Кажи някаква смешка. Трябва да се убиеш. Не си взимай кита. Не, аз не успях да го взема. И чакайте малко. И да ти извинете, бях спрял за малко клипа. Няма спря клип. Вау, тук има... На какво правите клип? Познай от първи път. Майнкрафт. Браво. Сава, ти самоуби ли? Аз се самоубивам. Защото е тъп world. Аз имам, знаеш колко точки? 93, 92. Аз съм зрители да гледам. 800. Чакайте, зрители, за малко ще спра клипчето, защото трябва да пусна гледам. Зрители, ето ме, Липин, скачай. О, да, при тебе съм. 600, нали? Да, бе. Да, при мен си. И аз скачай. Че си махна мъглата. Как ли маташ? Настройки, видео настройки, там има облаци и трябва... Пуснаха ни. Ето, при мен, що сега виждаш ли нещо? Отвънка има чест. Супер. Имам ендър перла. Какво ще при мен? Аз ще дигна едно огромно монето. Добре. Желязно не е обикновено. Какъв съм аз тук да става? Виждам те, май. Построй нещо. Строя пишката. Да, виждам те. Чакай. О! Magic FM. Я кажи ни пак това. Magic. Невъзможното се случи. Кое? Аз приличам на... Познай кой? На мене? Много. Аз приличам на чебурашка. Не, чебурашка, как беше? Он е от дивака, как беше? Не знам за кой говориш. От дивака. Това филмче. Тримата глупаци. Не, ти нормално. Magic FM. Чакай, от тук мога да цепа някой, там има един. Невъзможното се случи с теб дърво. Тя дърво. Тя без някой да ме стреля и да ме размажи да е пирло. Но виж, горе край, че е сложил. Остана. Падна. И се ударих на хата. Слушай. Ще сложа отгоре на пушката както си. Водалка жените да е. Какво хубаво творчество! Давам ти шестица. Творчество! Я ще е блоката. Но той е слаб. Не е безброй. Кой бе? Паркур! Аз съм на космите. Идва при тебе! Що се метна? И с тебе върнах се. Колко добър. Ти не го идва, поби! Къде бе? Чакай, аз знам какво да направя. Опс! Опса! Най-добрият паркур. Метни се, ако искаш. Сега ще махна. Леле! Махна ми цялата кръв. Зрители ще спра клипа да умре Савата. Да, страшно. И зрители, ето го Сата. Скачай, ма. Това най-го обичам. При теб съм. И аз скачай. Виждам те. Не са ми рейджнали. Колко си далеч. Виждам те, спокойно. Дано да имам ендър перла. Слушай, Боби, вземи си една лопата и почвай да събираш снега от тука. Ще съм 20. Така. Нямам ендър перла. Колко забавно. Човек, аз съм до тебе сама така. Добре. Без искам ми чупа. Не чупа само стега. Ако искаш, сега бързо направи някакъв път до мене.
Аз да правя път. Направи ти ще се метна, ако някой ще дойде, ще ме размажа. Няма, спокойно, аз ще ти казвам, аз те наглеждам. Добре, ти ме наглежда, аз ще строя пътя. Става ли? Видя към тебе, за тебе, Боби! За тебе, Боби! Давай, видя го. Тигри. Умирам. Добре, целеш. Не нося, че съм човек. Не нося, че съм. Това е някой друг. Може да си направиш път тук, там. Оплаши ме, бате. Оплаши ме. Добре, пази ме, чули. Добре, гледам. Чай си приготвя снежни топки. Как прозвуча. Snowball. Яба ду. Да, първи път. Опа, един падна. Боби, аз нямам път. Нямам какво да дойда към тебе, преди ти път. Чакай, аз ще дойда малко. Ти ме гледай. Направо ли само да върва? Да, само направо. Още колко има? Прави, ти ще видиш по едно време. Това не е малко да ти кажа само. Човек, още малко и сме се сдвоили. Ела, бе! Крафтинг тейбъл искаш да използвам. Аре, бързо! Слагам крафтинг тейбъл. И аз слагам на прасе. Едно купче, ай, ще го прижалим. Не едно купче, бе, тъп. Две! Не, ще го вземе. Поне печка да имаме. Ети, тука един нов път. Ети, тука печка. Чакай, бе, нати печка. Пеу! Има ли нещо в честа? Опа, диаманта. Дай ми ги. Въдицата е за мене. Да, бе, ти нормален си. My precious. Човек, трябва да го видим, аз имам въдица само да ти кажа. Опа, сори, без да исках да пращах. Ето го, човека, ето го, бе. Проспринтиор, джиш. Огнен аспект! Имам огнен аспект на меча! Сега след малко. И аз ще приключвам епизода, човек. Чакай, искам да го покажа на зрителите, да го пробвам пред зрителите. Трябва да атакувам оня. Чакай, не мърдай, ще удара, за да го... Не, бе! Гледа. Човек, вода! О, изгори. Човек е до нас! Добре, аз човек ще спирам клипа. Да. Зрители, това беше от мен, аз бях Пешо и Веном 180 или VFX, мен беше Сава Попов. Лепин, кажи нещо на зрители смешно. Довиждане. Какво? Довиждане. Бай смешното. Игуана. Добре, беше това от мен, някой пише мъга. Аре,